най-голямо уважение и с най-голяма любов поднасям тези цветя от мен за оркестър Орфей. Благодарим за това, че ги има, за това, че сме се учили от тях, за това, че сме възпитани в наистина една прекрасна фолклорна музика. Лично на мен тяхната музика ми е дала много. Искам да ви благодаря безкрайно и да ви пожелая още много дълги години да радвате тая прекрасна публика, както и нас.